Добър ден! С моя приятел Алекс ще играем днеска Майнкрафт. Ето, малко може да се чува гласа на GTI 5, защото гледаме клипта, все пак ние сме фенове на тази игра. и на Shadow съм фен, да не се фукам. Коя беше Shadow? Shadow ще се събера. Айде слезе в Майнкрафт. Не знам. Твой сървър, айде. Аз съм. Чакай, аз ще почна така. Айде, пак аз ви спях. Ама нали аз сега снимам? Така ще двамата снимам. Ще казва здравейте хора. Здравейте на снимаме на Майнкрафт. Приятел Кристиан. Кристиан БГ, той се. Току-що му направихме YouTube канал. Като за първи опит, мисля, че ще е много добре. И сега с моя приятел ще направим голяма къща. Аз ти предлагам отделно. Не, най-добре. Добре. Сега, откъде трябва да започнем? Чакай сега. Аз съм измислил, ти кой ли прави друга, защото плановете са ми десени. Ти започни, аз ще видя какво правиш и ще почна така. Добре, сега пода ще ми е така. С такова ли ще? Да. Защо там го... Защо ми чупиш копчета? Аз не ти ги чупа, ти ги чупиш. Добре, ще започна от друга страна. Сега Кристиан може да е малко по-зле, защото аз когато снимах за първи път бех като разплакано лайно. Така че Кристиан е... неговия YouTube канал се казва Кристиан БГ. БГ е с главно. Ако искате да му видите първия клип, може да напишете Кристиан БГ и просто да ви излезе. Искам да ви кажа, че на нашите клипове с приятела ми Алекс също правихме един замък на дърво и стана много хубав. И си направихме сърце, доста работи. Не, ние не сме най-добри. Има много по-добри. Но като в този град ние където сме, почти сме най-добри. Да. Защото в този град В долу на баня е доста тъпо, но тук са на родителите и ние там ще снимаме сърце. Да, защото... Без родители не може да се живее. Да, те ни помагат, те ни подкрепят във всеки един. Сега ще направим... Какво беше? Сега давай да ги дигаме нагоре стените. Чакай. Още не сме оформили стените. Нали? В долна баня само аз, Георги БГ и Георги Петров снимаме. Георги Петров има 12... и Кристиан БГ. Сега тук... Значи бехме Георги, този където всичките, където ви ги каза, бехме един път направили един клип. Абсолютно всичките бехме направили много огромни къщи, доста огромни работи и сега се опитваме само ние двамата да си... Създадем един наш си сервер и... Не за пръв път, за доста пъти и така. Той е 4-ти клас, аз съм 3-ти. Ако някой го интересува, може... мисля, че това не ви интересува това. Да, не ви интересува. Какво ви пука, важното е ви харесва клипа. Да. Приятел, знаеш ли да правиш портали? И да им покажем да влезем в портали, така да им покажем, после пак ще се върнем тук. Хубаво, моля. Чакай, не слагай. Ама и аз обърках. Ето така, дай да оформим от другата страна малко. Ето баба си идва. Баба, ти ли си? Аз съм бе. Братовчетка ми идва.
Тя също беше снимала, ама... Малко е 4 в 4 години. 5 годинки не разбирам. Аз ще не правил янски. Не съм. Това мисля да е, това само го оформим, така. И това мисля да е за тази, за този такова. Не така, чакай сега. Чакай, не така. Сега мисля да ги издигаме с такова. Кристияне. Дойде. Тако, нали? Не. Мацунда е за теб. Да, ще помогна. Ага. Да сложим малко лампи, аз ще сложа лампи. Не е лошо като идея. Иска да кажеш това, Ох, човек. ме намисли. Не, нали, ако ви пречи братовчетка ми, да отидем някъде другаде, защото... Опс! Чакайте, сега... Чакай! Ой. Добре, че се мръдна. Поправиш се. Здрасти. Чакай, сега... Нали не преча? Защо да пречиш? На кой? На вас. Я ви, това сте коли, бе. Не сърди се. Да направим другия, аз ще ти кажа другия цвет, какво да го направим. Алекс хапчетата първо. Ще спра на пауза, докато се пи на хапчетата. Бързо. Защото... до скоро. Мати, изместихте. Ти какво мислиш, че... Не, Стиминка, не. Няма да го пипам да гледам. Тя не знае какво. Те вали ли да? Да. Аз играя също. Има, ето виж батите, това е батите. Ето тук батите, това са мъс, ето виж. Това са мъс. А сега дай на батите да играеш с мен. Ти си много добра. Много си добра. Ето се пак... Ето се пак се върнахме. Що казваш, че пак се върнахме? Змийка, ако ми задаваш тъпи въпроси, по-добре по друго. Защото правиме клип. Какво става с PlayStation? Нищо ли? Алекс, ама ти сега какво започваш да правиш друг цвет? Ти само сметаш... Ама ти само сменяш цветовете. Или караме един цвет, или... Не един цвет, а е така, как се... стих се е така. What the hell? Сега какво да го сложим отгоре? Ма какви ги слагаш, бе, човек? Не знам. Ма къде го намери това? Защо това слагаш? Това е много... Добре, сега започваме да... Малко трябва да направим покрива, най-трудната част. Хайде да си легнем, защото вече ми омръзна да звъни. Напротив, най-лесен е. Да си легнем, защото вече ми писна да вали. Не, аре, верно, честно писна ми вали. Ти си намали звука, само е това само. Аре, айде. Аз ще правя покрива. Всичките. Аре, бе! Чакай. Само направо къвче. Ама аре, бе, какво ще правиш? Да, спим. Аз ще правя покрива.
Много няма що. Ма, Алекс, виж кои са цветове съм сложил. Е, тия. Ето от цвети стига толкова и вече... Ми верно, да. Ето този цвет сложим хора и повече няма какво да слагаме. И сме готови. Какво? Нищо. Рещо! Не ме остави, аз все пак малка. Аре, сега какъв цвет? Какъв я да видя какъв служих, че сам ще убия. Ай, какво правиш, бе? Ама какъв слагаш, бе? Абе, аз ще го пробва, бе. Абе, не... Бегай! Нема! Не купчета! Ама какво, бе? Оф, Кристиян! Оф, чакай, бе, сетих се, бе. Чакай, че не ти разбирам плановете тъпи. Така ли било? Чех се да бида, дали па този цвет съм избрал? То ли цвет съм избрал? Чакай. Не. Не. Ама кой? Оф, Кой цвет си избрал? факам в цветовете. А? Да ти го факам в цветовете, да ти го факам. Какво стана? Не съм излезъл. О, без да исках хора, излезнах. Но след малко пак ще се върна. Но нещо не мога да се върна. Какво става? Ловиш ли нет? Не, да. Help me. Какво стана? Фак! Нещо заби. И... Вау. Сега тук играят GTA 5. Тук на тази игра. И още малко и ще приключим клипа. Аз само да направя това дори. И да ви е харесал нашия клип. Може да Но може. аз не мога да влезна. Рестартирах рутера. Аз не мога да влезна. Аз нямам интернет. Баба чантата. Много е тежка на баба чантата. Ето, че май ще се върна, но още не се връщам. Ето, върнах се. И сега ще играем нашия клип с моя приятел. Може ли? Да. Извинка, сега къде са катериджи? Не, остави я. Какво става сега тук при тебе? Виждам, че вали. Вали, ние не сме спали. О, да. Сега, какво? Чарош. Ми бе да исках. Къде си, бе? Аз кой цвет? Какво прави, бе, човек? Чекай малко, Алекс. Така гостя, аз ще се го правя. Ходи в другата страна. Чули? Абе, чакай, Кристиян. Щупи го заради тебе. Кой? Щупи го заради тебе. Де бе, заби пак. Какъв е тази клип? Не знам. Дано да ви хареса. Защо излизам постоянно ми е чудно. И какво става в този клип? Ама ли? Ако можеш, да. Чакай. И дано да ви е харесал нашия клип. Прекъсвай. Дано да ви е харесал нашия... Чакайте, само аз да си довърша по-криве и мисля го... Ама аз защо не мога да влезна? Аз прекъсвам клипа. Дано да ви е харесал и как да го кача в YouTube. И това мисля да е за този клип. Надявам се да ви е харесал и не забравяйте да се абонирате.